този концерт направих бърза сметка и се оказа, че е по-ефтино да му оставят мен на работа и така станах щатен плейбек на Бургаския летен театър. Смейте се, не беше никак смешно. Особено като разбрах, че вече ще почват. Идваме всякакви артисти. Васил Найденов, Орлин Горанов, Криско, кой не дойде, обаче в един момент е и това прекрасно лице тук е високо снажно. Да? Реши, че ще се гаври с мене и реши да извика група, която почти не е възможна за изпяване. Питах майка ми, защото съм много малък и не знам коя е тая група. Майка ми вика, Рати, това са група Тримаса, пеят много високо и се казват Bee Gees и първата им песен прозвуча ето така. След този концерт видяха, че имам някакви така елементарни танцови умения и решиха, че е време на езика в група, която и танцуват от време на време. В повечето пъти са Stone Face и няма никаква мимика, няма нищо в изражението. Става въпрос за Modern Talking. След концерти на Modern Talking, това беше може би така доста висок концерт по изпяване, ми се обадиха от Нью-Йорк. Викат, Рафи, ела тук, аз съм менеджер, ела имам, искам среща да направим с тебе. Отивам аз и се оказва, че нямам среща с менеджера, имам среща с самия Фил Колинс, който бил решил да направи концерт, обаче на възраст вече. И вика, Рафи, може да удари едно рамо, не знам за всяка песен, но поне на първата песен удари едно рамо. Викам, няма как, все пак първата ти песен ми е една от най-любимите песни и тя звучи ето така.